Топскъни е най-голямото пчелно стопанство в България. Нашата дейност обхваща целият процес. От кошера до бурканчето мед. Зад бранда стои цялата фамилия Топалови, потомствени пчелари. А съвременната пчеларска ферма създадахме през 2009 година. Любовта към пчелите е нещо, което се предава по наследство. През годините създадахме модерно стопанство, което развиваме с опит и различен поглед към традициите в пчеларството. Инициаторът на дейността е Мариан Топалов, който е с над 40 годишен опит в пчеларството. Научил майсторството си на занаята от своя баща, след което продължава отглеждането си на пчелни семейства в собствена ферма. В началото те наброяват 70, а към днешна дата са над 5000. Разположени са в екологично чисти райони и горски местности. През годините пчелините ни се разрастваха в търсене на най-чисти кътчета в България. Пчелините ни са разположени пред Балкана, Странджа планина, Дунавска равнина и Белоградчишка област. Изобилието на липа, рошков, акация, лавандула и полета, биоразнообразието на всички цъфтящи растения правят нашият горски мед букет. Добитият мед реализираме на пазара под бранда Топалов мед в изцяло затворен цикъл на производство. Освен чист мед и мед с добавки, произвеждаме и прополис, пчелен прашец и пчелно млечице. За събиране на пчелен прашец използваме специално разработени от нас палетни дъна, които позволяват по-чисти и високи добиви. След това се пресява и изсушава в специална сушилня. След изваждането на питите с мед и транспортирането им към производствената база, започва процес на извличане посредством на автоматизирана линия. Тя включва подаване на рамки към разпечатващата глава. След разпечатване восъка пада в шнек, който го изцежда от меда, а разпечатаните пити се придвижват към центрофугата. Центрофугираният мед се събира в контейнер под машината и с помпа се транспортира във варели. Вече изваденият мед се загрява в специално изградена топилня до 40 градуса. Това спомага за прецизното му пречистване, което се извършва от група филтри. След това меда постъпва в хомогенизатор за постигане на еднородна смес. Вече хомогенизираният мед се пълни във варели и теникии или преминава към автоматизираната ни поточна линия. Там той се пълни в буркани, затварят се, минава през маркиране, етикиране и фолиране. Чрез тези процеси доставяме меда на клиента в най-чистата му форма, без човешка намеса. Местата на пчелините са ни разположени в горски територии, които са далеч от промишлено производство и земеделски култури. В нашата философия сме убедени, че когато медът се произвежда в хармония с природата, действа благоприятно на всички сетива. В дейността си преследваме една цел – да произвеждаме пчелен мед при най-естествени условия. Това поставя най-висок стандарт за качество.